Отвориха чемшир порти, застанаха млади, стари, да посрещнат, да изпратят свети гости коледари. Приготвиха бели кърпи, и краваи, и шекерлии, и рошкове, и орехи, сухо грозде с леблебии. Приготвиха за децата и турбичките ушити, да ги пълнят, да се радват, да са здрави и честити. Та да хвалят и да пеят свети гости коледари, на стопани и стопанки, и на млади, и на стари. Ех, Коледа, Коледа! Навън вятърът свири и снежни облаци завява. Затрупани от сняг, комините на къщите пъшкат. Въздишките им, като черни кълба подхвърлени от невидим вълшебник, се издигат нагоре, размотават се и сякаш изписват върху изкрящата до синьо снежна белота какви ли не все коледни пожелания. Вътре е топло, масите са отрупани, децата са светнали очи и променели от радостна възбуда страни, играят и се веселят. Вратите са отворени, чакат коледари да ги прекрачат. На полянката сред гората се срещнали Вълчо, кума Лиса и Зайо. Добра среща, куме. Честита ти Коледа. То пък една Коледа. Вълчо, не говори лошо за светлия празник. На него Господ се е родил. Така е винаги. Едни се раждат, други умират. И ти ли ще умреш, Вълчо? Брей, куме, толкова ли е тежка болестта ти? Не съм болен. Гладен съм до смърт, кумица Лисица. Че да си жива болест, куме. Това ли било? Аз от 3 дни нищичко не съм слагала в уста, пък не съм легнала да умирам. От 2 недели не съм яла. Стомахът ми за ребрата вече е залепнал. Чакай. Ако имах морков или жалка да ти дам, ама то... ето и аз гладенските, виж какъв съм слаби. Зайо, какво говориш? Притрябвал му на Вълчо зеленчука ти. Ще прощаваш, кумице, ама ти сама отвори дума. За кое, Вълчо? Дето не ям зеленчуци, но теб като те гледам, ще ми се да почна от камшията да те хрускам. Не думай, куме, не съгрешавай. Нали сме роднина? Пък и стара съм вече, жилаво ми е месото. Виж, Зайко е младичък. От него и аз бих си хапнала. Като чул това Зайко, уплашил се. Погледнал Лиса, не се шегува. Погледнал Вълчо и той свил тогава предните си крачета Зайо, приклекнал, да бяга се приготвил. Ей, Зайо, ма ти какво? Ти наистина ли си помисли, че двама с Вълчо ще те ядем? Не, той си помислих, Лисинко. Ама няма ли да го едем? Ама няма, разбира се, нали сме приятели? Да. Пък и защо да се ядем един друг? Като има леснотия. Елате да ви я пошушна. Тя ще го видим, какво ще кажете? Браво, Лисо! Ще си хапти царски. И тримата така се засмяли, че накацалия поклоните на дърветата сняг полетял отново. А щом настъпила нощта, Лиса метнала на всички им по един ямурлук. Нахлупили колкото се може повече качулките те и заслизали към близкото село.
Камбаната биела тържествено. Прозорчетата на къщите светели, а от комините се носела такава миризма на вкусни коледни гозби, че Вълчо не издържал. Почнал да вие. Лиса и Зайо едва го усмирили. После дружината пак тръгнала из заснежените улички, докато накрая спряла пред една врата, тежка, с меден обков по краищата. Запомнихте ли всичко? От началото до края, Лисо. Хайде тогава. 3, 4. Отворете чимшир порти, станете млади и стари, че ви идат свети гости коледари. Коледари! Добре сте ви дошли! Не стойте на прага, влизайте! Тък му от черква се бяхме върнали, та на трапезата не сварвате. Добре сте ни дошли! Влизайте да не коледувате! Хайде бе, влизайте! Замещи прасето, как е вирнало крака в тавата. Мълчи, куме! Мълча. Ама как? Цялото прасе ли искаш? Не, разбира се. Аз навсякъде с прасета все ни даруват приятели ни за това. Значи за това. Пък и от кога обикаляме, тъй се уморихме, че и приказката си объркахме. Уморихме се. Да сядаме на трапезата, казваме. Ами да, заповядайте. Да сядаме. Заповядайте, А на трапезата имало какво ли не. И прасе, и кокошки, и кървавица, и баница, и зеле, и паница с вино. Цялата челядна на стопанина, синове и снахи, щерки, зетюве и внуци, всички се били наредили около нея. Гледал е Вълчо и облизвал устни. Зайо и той извил очи към ъгъла, дето били струпани зелките. Само Лиса се правила, че нищо не вижда, но и тя вече била преброила кокошките. Хайде, приятели, да започваме. Тръгнали са 3 овчаря. 3 овчаря, 3 другаря. Коледо, коледоле, Лиса, Байо и Вълчан да ви носят армаган. Коледо, коледоле. Да сте ви живи, добри хора, коледари. Я ми кажете сега, откъде сте? Отблизо ли, отдалече ли? Откъде идете? Далечни сме, далечни, да. Чак от Лъжиград идем. Оттам са и армаганите ли? Да. Оттам. От Лъжиград са армаганите. Далеч наистина трябва да е. Аз не съм го чувал. Аз не съм го чувал. Носят 3 овчари. Хубави, безценни дари. Коледо, коледоле, всякому един кожух, мек и топъл като пух. Коледо, коледоле. Бре, жена, синове мои, щерки и снахи, дайте да нагостим коледарите. Какви дарове казва, че носим. Нека и ние пред тях да се отсрамим. Хайде ме да носите. Най-сетне на трапезата. Заповядайте да ви е сладко. Взели ви листа, там има и моркищата, и трошия. Да си жив и здрав, стопанино. Да си жив и здрав. Ние не сме придирчиви. На приятеля от дясно отзеле листенца, на другия прасишки кръченца. На мене, ако има кокоши крилца. Всичко има на трапезата. Има. Яще, колкото можете. Нали сте ми коледари, ама нали Това е за мен, морковчето, за мен. Лиса, Вълчо и Зайо само това чакали. Седнали те на трапезата, пък като се нахвърлили, яли и прасето изяли, и от кокошките само кокълчетата останали. Само на Зайо зелките му дошли много, та еднички те се търкалили върху опразнената трапеза. Станали тогава коледарите и тръгнали с издути кореми да си вървят. На вратата стопанинът ги попитал:
Хубаво, нагостихме ви, ама де са ви армаганите, а? Тежки са. Те са много тежки. Цяла кола. За това ги оставихме в гората. Зад кухото дърво. Ала кожусите са като тия. Вижте. И Лиса открила шията си. Вълчо показал изпод ямурлука опашката си, а Зайо си показал крачето. Олеле, ако знаете каква бъркотия настъпила в къщата. Стопанката иска едно, снахите друго, внуците и те пищят, всички кожухчета искат. Аз искам такъв меч. Беличкият, аз искам беличкият. Чакай, аз сивия, по-ще ми приляга. Не, жълтият е най-хубав. Него искам. Не, белият. Глупости говорите, сивия най-хубав. Не, дай ми го. Я спрете. Чакайте, да не се караме. Коледарите цяла кола носят. За всички ще има. Утре ще впрегнем воловете и ще идем да ги вземем. Ще има. За всички ще има. Ние да вървим. Ние да вървим. Че хората по къщата нас чакат. Нали е Коледа? А Коледа без коледари, сами знаете, не може. Успяли да се измъкнат тримата хитреци. Доволни и сити, те поели обратно в заснежената нощ към гората. Като наближили полянката, дето се били срещнали предния ден, Лиса рекла: Какъв чудесен празник е Коледа! И е тъй, защото е празник на Господа. Той на всички помага. Помогна и на мен. Ако не те беше пратил на пътя ми, комичке, да съм умрял вече от глад. Да, ама и мене спаси. От изяждане, нали, Вачо? Дали? На заранта стопанинът станал рано, впрегнал воловете, натоварил цялата си челяд и право в гората при кухото дърво. Ала тук кожуси, там кожуси, никъде нищо не намерили. Вместо тях обаче открили съвсем пресни вълчи, лисичи и заешки следи по снега. Тогава чак разбрали кои са били среднощните коледари. Спогледнали се те, пък като се разсмяли... Нека да им е сладка гощавката. На Коледа човек и с вяра трябва да е добър. Колкото за кожусите, те са си наши. Да, наши са си. Ако не днес, утре пак от тях ще ги смъкнем. Така е, на Коледа всички трябва да са доволни, сити и честити. Коледо, златни свещи, пълни пещи, сладки питички горещи. Скоро слагайте софрата, че да дойдат всички гости на земята. Коледо, коледари, скъпи дари нека вземе който свари. Господ всичко ни изпрати, за да няма тъз нощ ниде бедни и богати. Сняг на облаци се вдига,
Дядо Коледа пристига в златна хубава шейна, чак от Стара планина. Дзън, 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 звънци звънят. В сладък сън децата спят. Но да знаят той що носи, ще наскачат голи, боси и ще вдигнат шум без край. Дай на мене, дядо, дай! А премяната, миличко? Коледната ти премяна готова ли е вече? И премяната ми е готова, а и суровачица си имам. Ах, суровачица Алена, много си ми галена, весела, засмяна, жълта и пембяна. Сякаш ще си цвете на цъфтяло лете, божур и калина в момина градина. С тебе ще дочакаме мама да сурвакаме, татко, още баба, да е сладък хляба. Все да бъдем сити и да сме честити. Щом всичките сме тука, И дядо Коледа, децата и обитателите на гората, и всичките са пременени. добрички и засмени, с суроватници в ръцете. С мен сега и ви кажете: сурва весела година, сурва, сурва дуамина, новата да ви дари малко повече с пари. С песни къща да е пълна, раклите с тежка вълна, а градините с плод, с радост и щастлив живот, с руйно вино, с медовина, сурва весела година. Дребна челяд да е жива, да озрее класна нива. Колко пясък и звезди, зърно толкова да плоди. Та за всички хляб да има, щом настъпи лоша зима. А за мене по парица, за бомбони и хълвица. сурва весела година, сурва, сурва дуамина.